Каварна е известна като рок столицата на България, защото всяко лято градът събира на една сцена световно известни рок изпълнители и групи. Открива се и паметник на Георги Минчев в Каварна, който е един от основателите на рок-н-рола у нас. Монументът на Георги Минчев ще стои до този на световната легенда Рони Джеймс Дио. Община Каварна очаква летния туристически сезон 2013 да бъде много успешен. Той ще започне в началото на месец май, когато е празникът на града 6 май – Гергьов ден. По време на празника на града ще има увеселителни заведения и ще се проведе концерт, в който ще вземат участие изпълнители и фолклорни състави. След Гергьов ден на 10 и 11 май ще се проведе Международният детски фолклорен събор с България в сърцето под егидата на община Каварна и Илия Луков. В него ще вземат участие около 1200 деца от български произход, които основно са от Бесарабия и Украйна, като ще се включат и деца от Македония и Румъния. В началото на юни ще започне истинският активен туристически сезон. Вече започнаха резервациите в Каварна и региона за Каварна Рокфест, който тази година ще се проведе на 1 и 2 юни и в който ще вземат участие Deep Purple. 40-50% от легловата база вече е заета от Македония, Румъния, Полша, Испания и Италия. През сезон лято 2013 се очакват много събития, които да привличат туристически интерес. На 16 и 19 май в комплекса Тракийски скали край нос Калиакра ще се проведе професионален голф турнир от Европейския тур на Волво. Калиакра е природен и археологически резерват. На територията му има много защитени видове, запазени са и останки от крепостна стена и баня. Много легенди са свързани с нос Калиакра. Най-известната от тях разказва за 40 български девойки, предвождани от красавицата Калиакра, които скочили от скалите в морето, за да се спасят от османските турци. За да не се откаже някоя от тях, те сплели косите си една в друга.